С бране на билки рано сутринта започна 9-я Еньовденски събор на първата жътва, билко и водолечението и здравословното хранене. Въпреки дъжда, голям Еньовденски венец изплетоха участниците в празненството. То беше официално открито от министъра на земеделието Десислава Танева. Присъстваха още председателя на Общинския съвет на Стара Загора Емил Христов, временно изпълняващия длъжността ректор на Тракийския университет професор Иван Въшин, кмета на курортното селище Станчо Станчев, много гости от региона Димитров град, Хасково, Сливен и други населени места в страната. Като виждам тази пъстра поляна, сърцето ми се изпълва с небивал трепер. Нека днес всички да почувстват празника така, както и аз го чувствам. Земеделския министър поздрави присъстващите и покани самодейците на събора в Жеравна, който ще се състои от 21 до 23 август. Пред камерата на телевизия Стара Загора министър Танева пожела. За да сме силна нация, трябва да пазим традициите си, трябва да уважаваме природните дарове, трябва да почитаме всичко, което нашите баби и дядовци са правили, и поздравявам всички, които са положили усилия да възпитаваме у младите тези традиции. През целия ден щандове за тестени, млечни и пчелни изделия предлагаха на посетителите здравословни храни. А на чаршията на занаятите майстори на бижута, ножари, пластари, ковачи, дърводелци показаха майсторски изработени предмети. За всички гости на празника имаше осигурена по чаша топъл билков чай. Песни и хора заредиха всички с настроение и с усещане за здраве през цялата година.